Новата методика за финансиране на болниците няма да ограничи приема на спешните случаи. Има болници обаче, които, въпреки че закона е регламентирал, че те трябва да работят по спешност, те не го правят. И техният процент спешност е 2, 3, 4 или 5. Тоест тези болници подбират патологията такава, че работят само леко. Подбират по-леки пациенти, тези, които не са разходоемки, така че техните лечебни заведения да стоят по-добре финансово. Болниците, които отказват спешна помощ, може да се разделят с договорите си с Касата. Пламен Цеков уточни, че лечебните заведения могат да надвишават лимита си с 3% и дори с повече след разрешение на Касата. От Здравната каса вярват, че финансирането ще стане по-гъвкаво с онлайн система за отчет на болниците. Може би доктор Цеков не е разбрал съвсем ясно, че Български лекарски съюз, колегиите, искам това твърдо да го подчертая, това е решение на управителния съвет от преди 2 дни, че ние категорично не приемаме тази методика и ние настояваме тази методика да бъде оттеглена, за да можем да продължим преговорите по НРД 2013 в частта за болнична помощ. Директорът на болницата в Харманли признава, че колегите му са принудени да лъжат. Попитайте един лекар дали вярва на епикризата, която е написана от една друга болница. Чиновниците принудиха лекарите в България да пишат лъжи, за да могат да оправдаят малкото средства, които им се отпускат от тази каса. Директорът вярва, че по-рестриктивната политика би се отразила сериозно на възрастните пациенти с много хронични заболявания. По 140 дена на година после, само и само да мога да си купя лекарства. Ако се наложи в друг град да се лекувам, не бих го направила, защото нямам финансовата възможност. В по-малките болници, каквито са нашите общински болници, на един лекар 50% са му роднини, другата 50% са познати. Той ще намери начин да му приложи достатъчно качествено лечение на този пациент. Но там, в големите градове, където пациентът е господин Хикс или господин Никой под номер еди кой си, доста трудно ще го получи това нещо. Съответно, тогава се отваря вратата за корупционните схеми. Плащаш, получаваш. Не плащаш, пътуваш с влака за някъде другаде. Първата среща между лекарите и Касата по темата се очаква след 2 седмици.